Здравейте, здравейте! Това е Ringless от форума на книги и игри. Искам просто да пробвам, ако запиша един матч на Hearthstone, за да видя дали има смисъл да правя повече видеа, когато напредни фазата на втория турнир, който се играе в момента. Ще направим малко ранкет игри. Избрал съм Ramp Druid за целта. За тези, които не знаят какво е Ramp Druid, идеята за Ramp идва още от Magic the Gathering, най-известната трейдинг карт гейм, и означава, че може много бързо да се извадят много мощни кричери с помощта на магии, които ти дават допълнително мана. Падаме се срещу шаман, а първата ръка, която имаме, не е изобщо лоша. Ancient of War е карта, която не ми трябва в момента. Това е много хубава карта, защото лесно мога да ремувна кричър в началото на играта, само с Battle Cry умението й. Това е много хубава карта, защото ми дава дроу. И Wild Growth е карта, заради която играем Ramp Druid в крайна сметка, за да натрупаме мана. Force of Nature определено не е точно карта, която в момента искам Early Game да притежавам. Ще видим как ще се развият нещата. Една от основните пречки срещу шаман е когато той извади Wolf таунтовете. Поради тая причина бихме могли да ги ремувнем относително лесно в началото на играта. Стига да се сблъскваме с Тори. Торите таунтове. Опонентът ни обмисля своят ход на едно мана. Така. Това, което бих могъл да направя, е да Wild Growth на директно, за да съм следващия ход с 3 мана. Но с 3 мана нямам да имам никакъв дроп, така че ще почакам и ще пасна хода. И изхъбявайки две карти за ход, който така ще пасна. Ето, че той също няма да изиграе нещо от ръката си, затова използвам момента да взема допълнително мана кристал, с което вече, ако се прилязвате броя на мана кристали, 3-3, ситуацията е все едно аз съм първият играч на ход, тъй като при мен ще бъде първо хода с повечето мана, а отделно от това имам и все още дъкоин, с което имам много добро преимущество. Тук имаме интересна възможност или да сайленснем неговият Acolyte of Pain, който ще дроуне много карти, но това не е като че ли не е удачното. Или да дроуне една карта. Но пък да изхъба цял ремувъл за това. Azure Drake за 5 мана, обаче на следващия ход. Окей. Свайп. В комбинация с Azure Drake определено много демидж. Това беше Lucky Draw. Стига, разбира се, Azure Drake да оцелее този ход. А и ако той реши да дроуни карта с колита, просто ще го самоубие, с което ще го махне така или иначе. Но да не говорим, че Azure Drake буства и рата, с което вече демиджа, който прави и тегнето на карта става наистина заплашително. Разбира се. Този тотем. Изпра да изчисти борда.
Ако използвам просто рад, дори да махна неговия тотем, оставам отново без борд. Е хубаво да имам някакъв борд presence. Разбира се, бих могъл да извада и да тегля две карти Ancient 4, но така му оставам един активен healing тотем с някаква атака. Просто ще дилна 2 демидж. И ще се надявам за дори по-силна карта. И нарвейте другата характерна рам карта за рам друида, която дава 2 мана кристала този ход. Определено нещо, което може да извади Йети още на втори ход. Или Рагнарос още на 6 ход. Да не говорим, ако е изиграна при това в комбинация с Коин или с друга карта, която дава мана. Изобщо може да се случат много ефектни неща. С четвърти ход да се бори срещу Рагнарос и ако не е клас, който има по принцип ремувал за такива големи машинки рано-рано в ръката си, е почти изпечелена игра с вас. Че време да махнем тази карта. Защо да е по-добро. И не можахме да оползотворим маната до край. Имаме 6 карти срещу само 5 в моята ръка. Хубавото поне на Харвет Голема е, че реално едва ли не е 4 Your magic shall creature. not save. Да се бъде silenced. Нарочно не изигравам слайп толкова рано в играта, защото шаманите лесно могат да вземат борд превес и тогава слайпът ще ми е необходим, за да го изчиста. Бих могъл да ратна неговият сайленсър, взема 2 мана и да тегля 2 карти. Ето беше общо взето изиграни 2 карти, но и възстановихме 2 карти в ръка. Black Knight е окей. Това евентуално би ни спестил някакви големи заплахи, макар че в шаман дека няма чак такива. И разбира се, веднага ще изчиста неговият тотем. Не подценявайте този тотем, тъй като шаманът може много лесно да бъфне спел демиджа си и да ви изчисти борда с не един и два бърн спела, в които има в ръка. Тук жертвам спела и ще фейсна неговият елементал за 6 демидж по мен, разбира се. Правя това с цел да изчиста борда и да засиля борд презенса си, а и да го форсирам да играе с втория си файр елементал, ако му се е паднал. Не мога да си позволя просто да трейдна моя най-силен кричър, който е т.е. от борда. Ето за този Lightning Storm говорих, който ако имаш и тотем на полето, ще да отнесе просто всичко. Така. Вече имаме комбо. Комбото на Ram Druid, което аз съм предпочел, е Force of Nature и Savage Rose. Force of Nature ни дава 3-2-2 тренда.
А с помощта на Savage Roar се превръщат в 4-4. Плюс 2 демидж към героя, което води до общо 14 демидж. Като с чардж директно го отбявам и оставям на 5. Не се притеснявам да остана без бот, тъй като в случая имам Druid of the Claw, който е чарджър за 4 демидж и още един слайп за още 4 демидж, така че плюс магията на Druid, с която бих могъл да го фейсна и да го довърша. Разбира се, дори ако извади таунтър, имам и да Black Knight за ремова. Мисля, че стои много добре на борда. С 25 кръв не би могло да е проблем. Да, играта е наша. По-сигурно. Това беше първата игра срещу шаман. Сега ще прегледаме как се е получило видеото. Благодаря ви, че гледахте. И да видим дали ще си струва да правя повече такива видеа. Чао от Ringless!